очевидно е опит за отклоняване на вниманието. Сега истинските отговори, обаче, аз ви дадох моя, истинските отговори трябва да почват да дават те, защото те управляват последните 11 години. Те раздават лицензии, те отнемат лицензии, те следят приходите в НАП, защо ги няма данъците, къде са и така нататък. Да си носят отговорността и да не се опитват да я прехвърлят там, където я няма. От болната глава на здравата.